Започна строежа на къща за деца, лишени от родителска грижа. Проектът е част от кампанията "Бъди герой", чийто двигател е фирма Градус и се осъществява в подкрепа на Фондация за нашите деца. Символичната първа копка направиха госпожа Кристалина Георгиева, заместник-председател на Европейската комисия, госпожа Йорданка Фандъкова, кмет на Столична община, господин Ангел Ангелов, собственик на Градус, и госпожа Иванка Шалапатова, изпълнителен директор на Фондация за нашите деца. Много се вълнувам за това, че сме тук и тази къща става реалност. Благодаря ви за щедростта, даже не толкова за парите, колкото за сърцето, за времето. Ние позволихме на нашите клиенти да бъдат част от кампанията всеки ден. Тази кампания е символ на това как може бизнесът, неправителствени организации и институциите да си сътрудничат и това нещо да даде явни резултати.